Християнски център Живот в слава ви представя едно послание на доктор Джонатан Дейвид. Римляни 10 глава, в 6 стих, казва се, а правдата, която е чрез вяра, говори така. Нека всеки да каже, вярата говори. Така че ако имате вяра, която да бълбука в сърцето ви, тя трябва да говори. А правдата, която ние имаме, е на базата на вяра, която говори. Не вяра, която се опитва да бъде религиозна относно нещата, но правда, която е на базата на вяра, и тя говори, като казва, да не речеш в сърцето си, кой ще се възкачи на небето, сиреч да свали Христос. Или кой ще слезне в бездната, сиреч да възведе Христос от мъртвите. Помнете, моля ви, че вярата винаги говори правилните неща. Вярата винаги говори правилните неща. Тя е установена върху определен факт. Тя не се установява върху съмнения или върху ереси. Тя не се установява върху неща, които не са верни. Така че няма нужда да казвате в сърцето си, кой ще се качи на небето да свали Христос. Христос слязал ли е долу? Кажете ми, Христос слязал ли е долу? Да, Той е слязал. Така че няма причина отново да задвижваме този процес. Има толкова много хора, които се опитват да направят нещо, което Исус вече е направил на кръста. Той унищожи там силата на смъртта, проклятието. Няма нужда да казвате, че имате нужда от нещо повече. Няма нужда да казвате, че се нуждаете от още нещо, понеже Той слезе долу, Той завърши делото си. И нашата вяра трябва да говори това, което Той е направил, а не какво ние се опитваме да направим. Там ли сте? Кой ще слезе в бездната, т.е. да възведе Христос от мъртвите? Но какво казва тя? Казва, че думата е близо при тебе в устата ти и в сърцето ти. Какво трябва да казваме? Че думата, Словото е близо до мен. Кой е Словото? Христос. Той е в мен. Той живее в мен. Това трябва да казва нашата вяра. Но понякога вярата ни казва, майка ми искаше да ме абортира, когато бях на 4 месеца и дядо ми бил магьосник. Ето какво казваме, но това, което трябва да казваме е думата, Словото е в мен, близо до мен, то обитава в мен. Това, което Исус е направил, е завършено. Ето за какво говорим, когато говорим за вяра и правда. Това звучи ли ви смислено? Кажете ми. Ето защо имаме толкова много пропуски в нашето спасение. Когато Святия Дух дойде, Той дойде да се отърве от всяка демонична сила във вашия живот. Така че ако Той обитава във вас, вие вече не ходите по плът, а в духа. Може да се движите в нова, издигната в духа позиция, ако позволите на духа да обитава във вас. Но вярата ни казва други неща. Понеже вярата ни не се базира върху завършеното дело, а върху някакво дело, което ние се надяваме да извършим. Вярата не трябва да се базира на това. Тя трябва да бъде на базата на завършеното дело на Голгота. Вярата ни е в това, което Той е направил. Надявам се през тези няколко дни да ви заведа на едно пътешествие, така че да видите какво всъщност Исус направи, какво прави днес, какво продължава да прави и какво ще завърши като връхна точка. И ако следваме това пътуване, вярата ни ще бъде установено. Всичко, което казваме, ще бъде върху това, което Той е направил, а не върху това, което ние се надяваме да направим за Него. Това звучи ли ви смислено? Знам, че е смислено. Будни ли сте тази сутрин? Добре. Кой ще слезе, се казва. Кой ще се изкачи. Така че не трябва да говорим по този начин, понеже вярата, която говори, тя казва това, което Христос е извършил. Христос е извършил, кажете. Всичко, което казваме, е на базата на това, което Той е извършил, не на това, което ние се опитваме да изобретим, да извършим или да завъртим в някакъв цикъл около себе си. Това, което Той е направил, ако това е нещо, което Той е направил, какво ще казва моята вяра? На кой ще вярвате? Ще вярваме на това, което Господ казва. За това говори вярата. Амин? Нищо друго. Чрез Неговите рани ние бяхме изцерени.
Той умря на кръста, за да премахне проклятието, болестите. Той стана проклятие, за да премахне всяко проклятие от живота ни. Амин. Така че благословенията на Авраам, това, с което беше благословен, благословението на завета, благословението на взаимоотношението, благословението на статута, благословението на бъдещите поколения, които щяха да станат нация, всичко това ни беше дадено чрез това, което Исус извърши. Днес ние можем да имаме този вид помазание, баща на вярата. Можем да станем баща на нация. Можем да вкараме нов тип поклонение в новите поколения, като жертваме най-доброто, единственото, което имаме. Това са неща, които ние можем да започнем да правим. Свръхестествени измерения от Авраам могат да дойдат към нас, понеже проклятието беше отместено, отмахнато, така че вярата ни се установява върху завършеното дело на това, което Христос извърши. Това не е ли удивително, кажете ми? Ето какво трябва да знаем, добре? И така вярата ни е фиксирана в това, което не може да бъде помръднато. Според мненията на хора. Не може да бъде променено, понеже това, което Той е извършил, е извършено. То не може да бъде променено. Хората могат да имат много мнения, но ние не поставяме вярата си в тяхните мнения. Хората могат да изследват много неща. Могат да изследват за човешката личност, за човешкия живот, за църквата, за проповедниците. Могат да изследват и мене, ако искат. И могат да дойдат с всякакви теории, но вярата ни не се базира на това. Вярата ни се базира върху това, което Той е направил, това, което Той завърши. В началото беше Словото, Словото беше с Бог, Словото беше Бог. Всяко нещо се установява върху Него. Върху Него. И когато вярата ни е установена по този начин, това е много, много мощно. Но какво казва вярата ни? Вярата ни казва, че думата или Словото е близо при мене, в устата и сърцето ми. Това е думата на вярата, която проповядваме. Както ви казах, тези от нас, които проповядваме, ние трябва да бъдем буквално фабрики, произвеждащи вяра. И хората трябва да получават вяра от нас. Когато те ни чуват, те биват предизвикани и вярват в това, което говорим, и изработват тези неща и виждат чудеса и знамения. Така трябва да бъдат нашите хора, да влизат в контакт с тази вяра. Словото на вяра, всеки да каже, което ние проповядваме. Първо трябва да имаш словото на вяра, което да е установено в теб, и след това ти го комуникираш това слово в сърцата на хора, и когато те го получат, тогава тяхната вяра ще каже какво? Няма нужда да правя това или онова, аз трябва да прихвана това, което Той е извършил. Но ако им казвате, това, което Той е направил, не е достатъчно, вие трябва да направите това, трябва да отидете на съветничество, на освобождение, трябва да се отречете от това, от онова, трябва да направите това, това не е достатъчно, трябва да минете през всички тези неща. Приятели, тяхната вяра няма да почива върху завършеното дело на Христос, а върху тяхното дело. Това е ясно разбиране ли в умът ни, понеже винаги е на базата на Неговата правда, правда на базата на вяра, която е върху завършеното дело на това, което Исус извърши. Не правда върху вярата на това, което ние ще направим. Ало? Можете ли да се изправите, вместо да сте така прегънати? Искам да виждам лицата ви. Изправете гърба си, изправете се, това имам предвид. Не позволявайте на гърба ви да бъде мързелив, понеже мързеливият гръб носи бедна циркулация, ниска циркулация, и тогава ще заспите всичките. Това са лоши новини за мен и за всички, които са ви изпратили тук. Важно е да разбереме. Вярата трябва да бъде установена по този начин. Така че ще ви покажа как Словото на вяра се освобождава в нас и се установява в нас, и как да трансферираме тази вяра в нашите събрания. Те трябва да имат всичко, което казват, след като чуят вашето послание, че Словото е в моето сърце, в моята уста, близо до мен. Това трябва да казват. Не да казват, ами не съм сигурен, не мисля, че това ще проработи, но Словото на вяра в вас трябва да влезе в тях, така че те да започнат да казват, сега Словото е в мен, в сърцето ми, в устата ми. Аз мога да го активирам. Вярата идва чрез слушане и слушане на Словото на Христос. Христос в вас трябва да започне да говори.
Христовият живот във вас трябва да започне да говори. Вярата не е да цитираш писания, не е просто да тълкуваш писания или да четеш писания или да проповядваш писанието. Това е Христос в теб, който говори. Ето по какъв начин произвеждате вяра. Не когато просто казвате това, което Библията казва и да тълкувате, хората не получават вяра от това. Вярата, която идва, трябва да е от Христос, от това да чуваме Словото на Христос. Словото на Христос. Христос, Словото на Христос, това, което Христос, къде е Христос? Христос е в мен. Христос в мен, надеждата за славата, която да изпълни земята. Този Христос, ако те могат да чуят от Него, тогава вярата ще дойде. Тогава Словото ще бъде близо. Ще бъде в сърцето им, в устата им. Така че, когато свършите проповядването, то трябва да бъде даунлоуднато в хората и те да бъдат готови за действие. Иначе комуникирате само глава с глава. Ние не искаме глава с глава. Това се нарича зала за лекции. Ние искаме предаване от духа. Така че трябва да знаем как да произвеждаме тази вяра. Трябва да знаем как тя се случва в нас и тогава ще знаем как ще се случи и в тях. Как можем да я трансферираме, технологията и да направим така, че тя да работи за другите хора. Готови ли сте? Така че какъв вид вяра искаме? Искаме вяра, която да е фиксирана, да е установена върху фиксирана точка, върху Исус, върху всичко, което Той е извършил. Той е нашата вяра. Казах, Той е нашата вяра. Той е авторът, Той е началото, Той е усъвършителят, Той е краят на нашата вяра. Това ни казва Евреи 12 глава. Вярно ли е това? Той е нашата вяра, така че всичко извън Него е грях. Всичко, което не е от вяра, е грях. Така че ето какво е вяра. Вярата е Той. Вярата е Христос. Вярата е в Христос. Имайте вяра в Бог. Този Бог беше Христос, който се изяви тук на земята. Така че ще ви покажа как да имате тази вяра първо в вас и как да я предавате в другите. Готови ли сте? Това, което имаме в този момент, Писанието казва в 9 стих, защото ако изповядаш с устата си, че Исус е Господ, и повярваш със сърцето си, че Бог го е възкресил от мъртвите, ще се спасиш. Всеки да каже уста, сърце. Тук откриваме в 9 стих, имаме един много важен ключ. Уста и сърце. Всеки да каже уста, сърце. Тогава в 10 стих, защото със сърце вярва човек и се оправдава, и с устата прави изповед и се спасява. Така че какво имаме в 10 стих? Кажете сърце, уста. В 9 стих имаме уста и сърце, а в 10 сърце и уста. Запишете си отстрани на Библията си. Това ще ви помогне да видите една технология. Уста, сърце, сърце, уста. Запишете го някъде. Уста, сърце, това е в 9 стих, след това сърце, уста в 10 стих. Готови ли сте? Готови ли сте? Един от най-големите ми страхове са проповедниците, понеже църковните членове ще извлекат всичко от тях. И ако проповедниците бъркат, тогава и църковните членове ще живеят в това. И не само те, но и тяхните поколения ще продължат в тяхните грешки. Затова трябва да се променим, докато сме тук. Не се опитвайте да казвате, когато бях в библейско училище, забрави за библейското си училище. Затова Бог те е довел тук, понеже си толкова объркан. Бог иска да те изкара от тази бъркотия. Ако библейското училище ти беше помогнало, ти ще да бъдеш много напред. Ако ти е помогнало до сега, от сега нататък няма да ти върши работа. Време е да започнем да мислим по нов начин, по-превъзходен начин, за да бъдем акуратни в това поколение. Никой не иска да слуша 95 тети проповеди. Няма значение колко добри са били. Те са били за много назад. Поколението, което ги е чуло, е умряло. Така че това ви показва силата и на посланието.
След като това е плода, което той е произвел, защо да продължаваме да го проповядваме? Поколението, което го е чуло, е умряло вече. Съжалявам, опитвам се да бъда внимателен. Молих се, Господи, нека да бъда мил и внимателен днес. Погледнете тук. Това е много важно. Уста, сърце. Сърце, уста. Това е писаното слово. Кажете писаното слово. Писаното слово няма звук, то няма емоции, то няма чувства, то няма сила да изцерява. Библията казва, буквата на закона убива. Писаното слово няма израз. То е просто черни букви върху бяла хартия. Може да го продавате, да го разменяте, да си вземете друго, да го сменяте. Ако не ви харесва версията, да вземете друга. То се променя. То не може да създаде нищо. Може да го четете, нищо да не се случи. Може да говорите за него, нищо да не се случи. Култовете могат да се занимават с него и могат да правят пари от това, всякакви такива неща, но силата на това, което той е казано, е заключена вътре в него. Всеки може да се занимава с него, но нищо няма да бъде освободено. Понеже хора, които са движени от духа, са писали Библията. Това, което означава това е, че хора са видяли какво Бог казва и са чули какво Той върши. Ще си мислите, какво говори този човек? Това е библейски език. Да видиш това, което Бог говори, да чуеш това, което Той върши. Това е библейски език. Понеже Бог е Бог, който демонстрира себе си. Това, което Той изговорил, това, което Той е декларирал, хората са прихванали това, видяли са го и са го сбили в хартия. Всичко, вълнението, пулсиращата сила, Божията енергия е била демонстрирана и те са хванали това, хора, които са били движени от духа, хванали са го и са го записали. Слушате ли ме? Не затваряйте очите си и така да ме слушате. Дръжте си очите отворени и ме слушайте. Те са записали всичко на хартия. Това е като течен петрол. Това, което получавате, не е това, което всъщност виждате. Ако отворите нещата по неправилен начин, ще експлодират, както гъста. Това е компресирано и поставено в един малък цилиндър. По същият начин, всяко нещо, което Бог е направил, е било хванато. Това, което Той е казал, е било прихванато. Енергията, вълнението, силата, демонстрацията, всяко нещо е било хванато и записано на хартия. Втъкано вътре. Така че тези, които търсят писанията без да имат духа, няма да познаят силата. Ето защо Исус каза, вие търсите писанията, но не знаете силата. Може да го четете, да говорите, но никога няма да се докоснете до него. Може да го хвърляте във въздуха, да го държите, да изглеждате много лукави, много дълбоки в това, но никога няма да се докоснете до това, което е вътре. Затова може да има много проповедници, които жонглират със словото, казват всякакви неща от гръцки до еврейски, да кашлят на гръцки и да дишат на еврейски буквално, но не могат да се докоснат до силата. Хора, които са движени от духа обаче, те са го написали и само хора, които са движени от духа, могат да отключат тази сила. Затова Библията е тайна. Това е книга, която е мразена, понеже тези, които знаят как да се докоснат до нея, се докосват до силата, а тези, които не знаят, се докосват до смърт. Тя е черна кутия. Дава живот само на тези, които знаят как да я отключат, и смърт на тези, които се опитват да я откраднат и да я отключат по неправилен начин. Тя избухва върху тях и ги унищожава. Това звучи ли ви смислено? Така че писаното слово няма живот, което да даде само по себе си. Няма израз, няма глас. Няма чувства, емоции.
Но тези хора, които са движени от духа, са го написали по такъв начин, че само тези, които са движени от духа, да могат да го отключат. Понеже дух го е заключил и ще трябва духовно измерение, за да го отключи. Да отключи силата. И така, какво се случва? Ти и аз сме хора на духа. Ако искате да се занимаете с Библията, трябва да имате Святия Дух, който да живее във вас. Да обитава във вас. Да имате потока на духа на Бог постоянно във вас. Така че, когато се докоснете до Словото, то да оживее. Защо хора, които са движени от духа, ще отключат Словото? Как правите това? Много просто. Трябва да вземете устата си. Вземете устата си, поставете това Слово в устата си и да му придадете глас. Придайте на Словото глас. Придайте му сила, придайте му израз, придайте му емоция, придайте му страст, предайте му живот, вашият живот. Какъв е този живот? Живота на духа, който е във вас. Ако предадете на това слово, което е просто мъртво слово, буквата на закона, което хората могат да четат, езичниците могат да го четат, не християните могат да четат с умът си, с очите си. Ако вие може да предадете живот в него, тогава вие ще видите отвъд страниците. Ще чуете нещо отвъд страниците. Ще започнете да влизате в духовното измерение. Затова Библията казва, трябва да поставите Словото в устата си и да започнете да му предавате живот, емоция, глас, сила, израз. И когато започнете да правите това, Словото ще оживее. Там ли сте? Библията казва, изповядвайте с устата си. Вземете това слово и го изповядвайте с устата си. Вземете го. Започнете да го говорите. Изповядвайте го с устата си. Всеки да каже, Исус. Кой е Исус? Той е Словото. Той е Словото. Трябва да изповядвате Исуса с устата си, да изповядвате Словото с устата си. Ако устата ви не се докосне до Словото и Словото до устата ви, активността на божественото движение за това Слово няма да бъде реалност. Няма да стане реалност. Затова, че хората могат да четат с главата си и нищо да не се случи. Докато не започнат да отварят устата си и не започнат да го изповядват, да го говорят, да го декларират, да го пророкуват, да започнат да го изговарят в атмосферата, тогава нещо започва да се разчупва. Защо? Това е причината, поради която Бог иска ти и аз да отворим устата си и не само да слушаме проповедниците с ушите си, с главата си. Той иска да отворим устата си, защото има нещо, което се нарича Божията сила. Вътре в нас Святия Дух се освобождава от духът ни, чрез устата ни. Спомням си, когато баща ми умря, преди 30 няколко години, аз бях там пред леглото му и Святия Дух ми проговори и ми каза, Бог Отец днес ще вземе твоят баща и каза, наблюдавай лицето му. Спомням си как го наблюдавах и видях духът му как си тръгна, излезе от устата му. Видях духът му да се тръгва от устата му. Излезе като нещо прозрачно и оформи едно тяло. Видях ангели как дойдоха и го взеха. И този ден целият ми живот се промени. Служението ми се промени. Начинът, по който разбирах писанията, се промени. Думите, които ние говорим, са дух и живот. Затова, когато проповядвам, вие знаете колко интензивен съм, понеже освобождавам дух, освобождавам живот. Затова имате толкова много живот. Затова се развълнувате толкова и сте мотивирани, понеже аз не просто ви давам думи, но зад думите има живот, зад думите има дух. Понеже когато това слово излезе, то дава дух и то дава живот. То дава живота на Бог отвътре. Вие поставяте този живот в хората и те не могат да бъдат мъртви. Вие поставяте живот в мъртвите тела и те трябва да бъдат възкресени. Вие поставяте дух в умъртвеният ум и той трябва да се съживи. Защо? Защото Словото е живот и дух. Това се нарича целувката на живота. Целувката на живота. Искате да възкресите някой, какво правите? Осигурявате им целувка на живота. Библията казва, Бог говори на Моисей лице в лице. Когато имате лице в лице и нос, който да се втрива в другия нос, ще помните това. Божият дъх е в лицето ми. Така пеем. Когато написах тази песен,
Божия дъх, най-интензивният ми вик на молитва, най-дълбокият копнеж на сърцето ми. Мога ли да изразя тази страст? Приятели, Божия дъх трябва да дойде в лицето ни буквално, да бъде толкова близо. Така трябва да бъде. Да бъде интензивно. Звучи ли ви смислено това? Проповедниците, ако само тази касетка вземат, начина по който живеят и служат ще се промени изцяло. Няма да се опитват да комуникират това, което е в главата им, а в духът им. Така че с устата трябва да вземете Словото, да му дадете живот, да му дадете глас и трябва да посеете в духа. Искам да обърнете на Галатяни. Стойте в Римляни също, но отидете в Галатяни 6 глава. Галатяни 6 глава се говори за сеене към духа и жънене от духа в 7 стих. Галатяни 6 глава 7 стих казва: не се лъжете, Бог не е за подиграване, понеже каквото посее човек, това ще и пожъне. Този, който се е за плътта си, от плътта си ще пожъне тление, а който се е за духа, от духа ще пожъне вечен живот. Може ли да кажете амин на това? Така че какво правите? Влизате в стаята си, влизате в собствената си стая, ако искате да получите изцеление, да поженете жътва върху изцеление. Вземате всички писания, които говорят за изцеление и започвате да ги поставяте в устата си и да им придавате живот. Не да ги цитирате, да предадете живот на тези писания. Не просто да ги повтаряте, но да давате израз, страст за тези послания. Не само да казвате: неговите рани са изцелен, неговите рани са изцелен. Не бъдете папагал. Придадете живот на тези писания. Начинът, по който го казвате, е важен. Вземете Словото, поставете го в устата си. Влезте в стаята си, започнете да казвате: чрез Твоите рани, Господи, аз съм изцелен. Благодаря Ти, че нищо, което се е случило в живота ми, няма да ме задържи назад, понеже Твоите рани са достатъчни. Благодаря Ти, че чрез силата на Твоите рани аз мога да видя раните, Господи, които Ти понесе за мене. И във всяка рана, в пукнатината на тези рани, Господи, аз поставям моите болести. Благодаря Ти, че чрез Твоите рани аз съм изцелен. Благодаря Ти, че Ти ги взе от мен. Трябва да предадете живот на това Слово. Трябва да предадете енергия на това Слово. Трябва да предадете страст на това Слово. И изведнъж, когато сеете в духа, един ден от духа, вие ще пожънете. Ако искате пробив в финансите, вземете всички писания за финанси, започнете да поставяте тези писания в устата си, не ги цитирайте, не ги просто повтаряйте, дайте живот, енергия, чувство, страст в тях, така че те да станат истинско послание, което вие сеете в духа. И Библията казва: когато дойде точка на пренасищане от духа, вие ще пожънете. С уста изповядвате, с сърце вярвате. Така че сеете за духа, сеете в духа, сеете за духа, страст, глас, духовно измерение с всичко, което имате. И когато дойде точка на пренасищане, Святия Дух ще вземе това, което сте казали и ще го посее в сърцето ви. Това се нарича изговореното Слово. Това се нарича изговорено. Кажете първо писано Слово. Писаното Слово няма живот. Буквата на закона убива. Но Духът дава живот. Така че какво правите? Духът трябва да даде живот на буквата. Амин? Духът, къде е Духът? Във вас. Духът се движи във вас и това трябва да придаде живот на буквата. Как го правим? Поставяме Словото в устата си, даваме му страст, даваме му нашия живот, нашата сила, нашата енергия, нашият израз. Дайте живота си. Нека то да оживее. И тогава започвате да сеете това в духа, да го сеете към духа. И когато дойде точка на пренасищане, Божия дух ще го вземе и ще го посее в сърцето ви. Библията казва това. Помнете историята в Марк 4 глава. Сеячът сее семето и семето падна на добра почва. Вие сеете и то пада в човешките сърца. Там ли сте? Вие сеяч ли сте? Сейте в себе си в правда. Как сеете в себе си?
Не за себе си, сейте в себе си. Как го посявате обратно в сърцето си? Чрез устата си. Всяко слово е като семе. Посейте го във вас. Посейте го във вас. Поставете го в сърцето си. Знаете ли това писание? Сейте за себе си в правда. Някой да ми го намери и да ми помаха. Останалите ме следвайте. Сейте в себе си. Всеки да каже, да сея в себе си. Трябва да сеете в себе си, така че от духа ще пожънете. Всеки да каже писаното слово. Каменни плочи, кажете каменни плочи. Библията казва, вземате тези каменни плочи и започвате да ги сеете в духа, да ги сеете в духа и тогава духа ще вземе и ще напише словото на плочи от плът. Не вече каменни плочи, което е Мойсеево, старозаветно, но човешкото сърце, което е новозаветната вяра. Ясно ли ви става? В умът ви. Ето защо трябва да вземете писаното слово. Кажете писаното слово, да го вземете и да започнете да сеете в духа до точка на пресищане. Понякога жътвата ви може да е на 2 часа от вас, може да е на 4, може да е на 5 дена. Зависи как сеете. Ако сеете по неправилен начин, ако само цитирате писания, нищо няма да се случи. Но ако предадете живот, ако предадете дух, ако предадете енергия, ако предадете всичко, което имате на това слово, което казвате, тогава жътвата ви ще бъде много бърза. Така че от духа ще получите точка на пренасищане на жътва. Духът ще говори във вас. Всичко, което вие казвате, вече няма да бъде само в устата ви, но ще бъде вътре във вас сега. Ще бъде написано на плочата на човешкото сърце и човешкият живот. Тогава ще получите изговорено слово. Кажете изговорено слово. Сега словото вече не е отвънка, то е вътре. Вътре във вас. То е влязло в духът ви. Кажете това с мен. Слово, изречения, език, комуникация, атмосфера, взаимоотношение, интимност. Това, което трябва да направите, да вземете думи и да започнете да ги изговаряте. Думите стават изречения. Изреченията ви дават език за комуникиране. Това звучи ли ви смислено? Дават ви език за комуникация. Когато започвате да комуникирате, нещо се случва, нарича се атмосфера. Този вид комуникация, която имате един с друг, определя определена атмосфера за определен вид взаимоотношение. Менеджер и работник, например. Продавач и клиент. Каквото да е взаимоотношението, съпруг и съпруга, любовници, зависи от вида комуникация. Определена атмосфера ще се сформира, зависимост от вида комуникация. Вземете едно момиче и говорете по много любящ начин. Езикът ви да бъде за любов, за нежност, за внимание. Какво ще създадеш? Атмосфера на любов. Няма нужда да сформирате по някакъв друг начин атмосферата. Просто говорете този вид език и тя ще се сформира, дори с чужд човек. Можете да промените статута на хората по начина, по който комуникирате с тях. Ако сте груб, проповядвате по този начин, начина, по който ще комуникирате, ще отблъсква хората. Затова аз мога да отида при всякакви хора и хората да ме обикнат много. Мога да спечеля сърцата на хората, понеже знам как да използвам думи, знам как да използвам език, знам как да комуникирам добре до такава степен, че хората да чувстват, че мен ме е грижа за тях. Те се затоплят за мен. В крайна сметка се протягат и казват, да, искам това, което този човек има. Ще направя това, което той казва, ще откликна. Дори тези, които не са ме виждали никога преди, когато никога не са ме чували преди. Защо? Езикът на комуникация създава вида взаимоотношение, което искаш. Ако не го искаш, просто кажи някои грозни думи.
Ако не искаш, знаеш как да го разчупиш. Много е лесно. Никой не може да сформира взаимоотношения, ако продължава да говори остро. Силни думи. Хората просто бягат. Бог трябва да ни помогне да научим тези неща. Затова се казва, ако искаш да развиеш това в себе си, можеш да отидеш в каквато и да е конференция и да направиш така, че нещата да работят, понеже ще знаеш как да го направиш. Не става дума просто да изпроповядваш проповед. Повече от това е. Това е, което не ни учат в библейските училища. Ако всички обучители в библейски училища дойдат в това библейско училище, ще научат нещо. Важно е да могат да прихванат различните начини на вършене на нещата днес. Хората не са щастливи. Никой не се впечатлява, ако един час се опитвате да му покажете кой е написал книгата Исаия. Може би преди 50 години ще е добре, но днес дори и дете ще каже: татко, аз знам кой е написал книгата Исаия. Исаия! С едно изречение, край на твоята едночасова лекция. Кой е написал книгата Евреи? Можеш да дебатираш, докато Христос се върне. Но какъв е смисъл на това? Ние отиваме или в небето, или в ада. Това, което е важно, е да комуникираме по такъв начин, че езикът, който осигуряваме, да изгражда видът взаимоотношение, което искаме. Така че ако искаме близко взаимоотношение, трябва да променим езика си. Трябва да променим начина си на комуникиране. Затова дори и чужди хора могат да станат приятели. Аз мога да си правя приятели. Просто е така. Продължавате да си вървите по улицата, вървите си за работа всеки ден по един и същ път, виждате толкова много хора. Всеки път да се разминавате. Един ден просто трябва да им кажете: добро утро, здравейте, не е ли чудесен ден? И те казват: да, чудесен. Благодаря. И подминават. На следващия ден 2 реда. На следващия ден 3 реда. На четвъртия казваш: ти да не работиш тази сграда? Да, работя там. Но от другата страна съм. О, чудесно, какво правиш? И след известно време разговора се задълбава и изведнъж ставате приятели. И почвате да излизате на обяд заедно. Чужди хора могат да станат приятели по този начин. Има живот и смърт в езика си. Ако искате определен вид живот, създайте го. Какъв вид живот искате? Създайте го. Искате живот, всеки да ви обича, създайте го с устата си. Отворете устата си и се научете да говорите. Не говорете глупости, а говорете по такъв начин, че хората да дойдат при вас. Създайте живот, създайте бъдещето, което искате. Създайте взаимоотношението, което искате. Като говорите, като комуникирате. Затова езикът, живота е в езикът ни, също и смъртта. Затова клюкарите никога нямат добър живот. Тези, които винаги се оплакват за хора, говорят лошо за хора и са объркани и се ядосват на всеки. Не им харесва пастора, понеже пастора не е такъв, не е онакъв. Те винаги имат мизерен живот, понеже създават смърт за себе си. Не знам живота ми защо е така, защото ти го създаваш. Ти си половината от проблема. Всички клюкари. Не знам защо съм толкова объркан. Защото създаваш объркване с устата си. Използваш устата си за това. Създаваш объркан свят за съпругата си, за кучето си, за котката си, за пастора си, за всичко в съседството си. Така че какъв свят ще имаш? Объркан свят. Това е твоя свят, човече. Ти го създаваш. Аз не създавам такива бъркотии, понеже знам, че това, което създам, ще трябва да живея в него после. Затова клюкарите не знаят това. Те си мислят, че ако видят всичкото зло и то ще отиде при другите, а не при тях. Не, това е твоят свят. Това е твоят свят, човече. Това, което ти създадеш, си е твое. Някои от нас имат много, много малък свят. За други е много голям свят. Чудесен свят. Това е добро. Можем ли да разберем това? Така че трябва да използвате комуникацията, езика си, за да създадете атмосфера. Атмосфера, която да бъде добра за взаимоотношения. Връщате се вкъщи и казвате: скъпа, скъпа, здрасти, скъпа. Тези думи са добри, понеже привличат хората, привличат съпругата ви в място на взаимоотношение. Обаче един ден се връщате объркани и казвате: скъпа, скъпа, къде си, скъпа, да не си глуха или какво?
Сега, когато един и същ човек използва различен език, единият става за комуникация и за взаимоотношения, а другия е готов да види НЛО. Чинии, които летят от кухнята. Това са неидентифицирани обекти. Същият човек, същата скъпа е, но този път вече няма скъпа. Трябва да бъдете много внимателни, понеже видът език, който имаме, ще оформи определен тип взаимоотношение. Ето защо трябва да бъдете много мъдри, като използвате думи. Така ще създавате взаимоотношение. Ако те говорят с мен добре, и аз ще говоря с тях добре. Не е въпросът това. Ти използваш думи, за да сформираш взаимоотношения и хора ще откликнат и ще се стоплят към те. Повечето от нас искат взаимоотношения първо и тогава да се научат да говорят. Не става така. Затова много хора не се оженват. Понеже те искат взаимоотношения и след това искат да се научат да говорят. След това започват да се бият, да се карат и разведохме се. Нямаше нищо, което да се разчупва, да се развежда. Вие никога не сте били свързани, първото, което е. Трябва първо да се свържете. Някои от нашите хора не знаят как да говорят. Те знаят как да се молят, знаят как да говорят на Исус, затова са оженени за Него. Не знаят как да говорят. Срамуват се, не искат да откликват. Как ти е името? Името ми. Питаш за името ми. Толкова са подозрителни. Просто те питам за името ти. В умът, той иска секс. Ако това е страхът и ти никога няма да се омъжиш или ожениш, как ти е името? Питаш името ми. Ти няма да можеш да сформираш никакво взаимоотношение. Веднъж, когато се спомене името ти, ти блокираш. Изведнъж сирена в теб. Код червен, код червен. Ти не можеш да сформираш никакво взаимоотношение по този начин. Някои от нашите хора затова не могат да се оженят, понеже не знаят как да говорят. Не знаят как да говорят, за да оформят взаимоотношения. Това звучи ли ви смислено? Но искат взаимоотношения. Искат да влязат в взаимоотношения. И след това седят там и да се научат да говорят. Това е напълно противоположно. Стига толкова. Трябва да говорим за божествения вид вяра, а не за брака. Знам, че много от вас се надяват на много неща. Първо очистете устата си, ще бъде много добре. Винаги казвам на хората, преди да се целуваш, трябва да се научиш да говориш. Иначе ще бъде целувката на предателство. Тези, които не могат да говорят, да уважават как другия говори, няма да имат щастлив брак. Понеже след като се ожениш, ще трябва да си говорите. Няма избор. Трябва да говорите. В същата къща сте. Не може просто да се подминавате без да си говорите. Това се нарича студената война. Войната в залива. Единственият път, когато се срещате, да е на пресконференция. Това е лошо за брака. Това е много трудно, разбираме ли? Ето защо с жена ми ние се наслаждаваме да си говорим. Наистина се наслаждаваме. Това, което най-много се наслаждаваме, е просто да седим и да си говорим. И извличаме толкова много от живота един на друг. Да седиме, да си говорим. Семейството ни се наслаждава на това. Децата ми се наслаждават на това. Седиме заедно и си говорим, смеем се, правим си шеги, наслаждаваме се на компанията един на друг поради думите, които използваме. Много лесно може да разпръснете всичко това. Когато се ядосате и кажете едно нещо, всичко се спира. Особено когато бащата се ядоса. Всичко се свива. Всичко изведнъж се свива и става съвсем мъничко. Всеки започва да си тръгва.
Защо? Думи. Така че вземете Словото, посейте го за духа. Трябва да го кажете по такъв начин, че да създаде атмосфера. Да създаде атмосфера. Толкова мощна е атмосферата. Толкова пропита, че Святия Дух ще вземе това Слово и ще го посее в духа ви. И когато Той го посее в духа ви, това се нарича изговореното Слово. Сега то е в сърцето ви. То не е на камени плочи, сега е на плочата на сърцето ви. Когато това Слово влезе в духа ви, нещо свръхестествено се случва. Нарича се концепция или схващането на вяра, зараждането на вяра във вас. Зачеването на вяра. Нека да обърнем на книгата Евреи. Книгата Евреи, 11 глава, 1 стих. А вярата е даване на твърда увереност в онези неща, за които се надяваме, и убеждения за неща, които не се виждат. Думата увереност говори за нещо осезаемо, като някаква субстанция. Доказателство буквално. Нещо, което е осезаемо доказателство. Вярата е твърда увереност или осезаемата увереност, осезаемото доказателство за неща, за които се надяваме, и убеждение за неща, които не се виждат. Неща, които не са видими. Имате убеждение, имате залог буквално, платен за невидимото. Това звучи ли ви смислено? Сега вярата е тази твърда увереност и убеждение за неща, които не се виждат и за които се надяваме. Искаме... Това се нарича зачеване на вяра. Всеки да го каже. Зачеване. Това е нещо, което вие не можете да видите. Зачели ли сте? Не знаете. Трябва да направите тест. Можете да предполагате. Може би не. Може да е фалшива аларма. Какво правите? Неща, които не виждате, трябва да вземете тест. Трябва да вземете тест за бременност. Отивате на доктор и казвате, може ли да ме тестваш, докторе? Ето какво се случи. Не ми дойде, трябва да открия, да разбера. Доктора прави тест и казва, да, госпожо, позитивен е тестът. Позитивен. Заченала сте бебе. Оттам нататък, когато ви питат хората, вие казвате, бременна съм. Не казвате, аз съм зачела. Зачеването, вие не го знаете. Вече бременен, когато сте, знаете. Няма нужда да ви говоря за тези неща. Нека ви заведа в едно писание, което е много интересно в Библията. Всичките интересни писания се привързват към мен, а някои осъдителни писания повече ги привличат други хора. Зависи на каква честота сте. Нека да го открия. Мисля, че в Осия 9 глава, Библията като вашата, като моята ли е? Както може да си кажете, мога да се закълна, че беше от дясната страна, обаче когато я откриете, всъщност е от лявата. Понеже Библиите ни са живи Библии, всичките. Добре, Осия 9:11. Колкото за Ефрем, тяхната слава ще отлети като птица. Не ще има между тях раждане, нито бременност, нито зачеване. И трите неща на един ред. Нито раждане, нито бременност, нито зачеване. Реда е нито зачеване, нито бременност, нито раждане. Удивително е как Бог поставя нещата, просто за да ми помага да получавам добре. Удивителни са тези писания, как Бог е толкова точен в начина си на обяснение. Амин. Зачеването се случва първо, но умът ви не е информиран за това. Зачеването се случва преди умът ви да разбере за това.
Вярно ли? Така че, зачели ли сте много неща в духа си? Да. Бог поставил ли е много семена в сърцето ви? Да. Бог поставил ли е много дарове в сърцето ви? Да. Бог поставил ли е волята си, плана си, дарбите си, призивът си върху вас? Да. Умът ви винаги е второкласният гражданин. Той винаги открива след това. Но Бог депозира неща в духът ви първо. Всички тези неща вече са там, но трябва да дойдете до място, наречено тест. Това е лаборатория. Ето къде Божият човек ви дава теста, понеже когато аз започвам да говоря, нещо започва да подскача вътре във вас. И казва, да, това съм аз. Чувствам това, да, това имам в сърцето си. Това чувствам в духът си. О, да. Понякога изведнъж нови семена влизат в сърцето ви. Старите започват да покълват, а новите започват да растат в почвата. И на време и те ще покълнат. Удивително е какво се случва. Ето защо тук започвате да откривате какво имате. Започвате да откривате кой сте. Започвате да откривате какво наистина имате вътре във вас. Сега започвате да имате яснота. Ето какво е това, което аз съм имал през цялото време. Минавате през тест за бременност. И започвате да усещате, това е което аз съм. Сега знам какво не съм. Ето какво съм. Ето как се чувствам. Ето това съм аз. Това е моето бъдеще. Това е моята надежда. Това е моето откровение. Ето как съм се чувствал през цялото време, но не съм успявал да го схвана. Не съм знаел дали е правилно или не. Не съм знаел дали съм бил бременен или не. Имал съм симптоми, имал съм знаци. Не съм бил сигурен, обаче сега знам. Убеждение за неща, за които се надяваме. Винаги си искал бебе. Никога не си мислил, че можеш да го имаш. Не си сигурен, че можеш да го имаш. Докато не вземеш тест и изведнъж казваш да. Ако те питат, казваш бременна съм. Не си казал заченала съм, а бременна съм. Колко месеца? И мислиш за времето на раждане. Кога трябва да родиш? След 5 месеца. Вау! След 5 месеца нещо ще се случи. Но след като си заченал, ще трябва да се грижиш за това бебе. Библията казва, вярата е твърдата увереност. Всеки да каже твърда увереност. Сега, ние трябва да осигурим тази твърда увереност, тази субстанция за това, което е заченато в нас. Кой осигурява тази субстанция? Помня как говорих с младежите един ден и ги учих за вяра и им говорих за тези неща и казах, кой е този, който осигурява субстанцията за бебето? И едно момче се изправи и каза, бащата, той дава храната, той дава парите за храната. Това беше едно китайче със сигурност. Субстанцията е това, с което майката храни бебето, което е вътре в нея. С какво вие храните това, което е вътре във вас? Което е в сърцето ви вече. Едно от непредимствата да идвате в това училище, не знаех, че има непредимства. Има едно от непредимствата е, че вече ще спрете да слушате какво някои хора говорят. Ще спрете да четете някои книги. Ще спрете да се свързвате с този вид поток, понеже вече имате бебе, което изисква определен вид хранене. Имате нещо във вас, което има нужда от определен вид минерали, определен вид предаване на живот, понеже вас ви е грижа за това измерение, така че след известно време други видове поучения и материали повече няма да могат да ви паснат. Тези книги ще стоят на етажерката ви много дълго време. Някой ще каже, може ли да имам тази книга? Да, може, понеже ще освободя място за друг вид книги. Честотата се е променила. Няма вече да ви се ходи на някои конференции, няма да ви се четат някои материали, понеже бебето ви изисква определен вид измерение. Изведнъж започвате да работите на друга честота, други неща ви привличат. Никога няма да ви харесва, преди това да ви е харесвала бутилката с мляко, но сега вече отивате в отделението за бебета. Сега то става вашето отделение. Вече говорите
за това, което е свързано с бебето. Говорите за всякакви неща, които са свързани с това. Мислите си, вау, от А до Я. Отивате в супермаркета ви и съпругът ви знае, че може да ви намери точно в тази секция, понеже това ви привлича повече от всичко друго. Опитвам ли се да ви изясня нещата съвсем ясно? Ето как се случва. Не е тайна това, което Бог е извършил. Амин. Изведнъж започвате да чувствате, вау, изведнъж толкова видове, размери на шишета за мляко. Те винаги са си били там. Всичките размери, всичките форми, различните форми, но винаги сте ги подминавали, понеже нямало е нищо общо с вас. Докато нещо не се роди във вас, изведнъж бутилка за мляко, скъпи, знаеш, и трябва да вземем тази бутилка. И те започват да ви говорят за 5 вида бутилки, защо тази е по-добра от всичките останали 4. Изпитах ги, тествах ги, тази има по специален начин може да се държи. За мъжа това си е бутилка за мляко. Но жената е направила разследване. И не само е направила разследване, тя се е свързала с други изследователи. Те си имат собствени връзки от други майки, които те са си направили разследване. И те имат препоръки. Ти само плащай сметките, понеже ти си отговорен за това, така или иначе. Ако си забравил. Така се случва. Изведнъж отделението за мляко става най-важно. Такова ли мляко трябва да даваме? Датско мляко ли да бъде? Или какъв вид пудра? Какъв вид мляко на прах? Това е с повече протеин. Сега вече се четат нещата, етикетите на бутилките. Четат се инструкциите. Това няма протеин. Детето ми има нужда от протеин. Това пък има прекалено много мазнина. Не искам дебел бебе. Това пък има много протеин тук. Ако е прекалено много, ще трябва да пие много вода. Добре, вода. Вода. И те започват да разследват неща, започват да помъдряват в тази област, започват да избират какво искат за бебето си. Божите хора са различни обаче. След като са получили всички добри неща, те все още се свързват с боклуците. Събират всичко на боклук. И това, което Бог иска да изгради във вас, започва или се ражда преждевременно, или е деформирано. И вместо да имаме реформация, имаме деформация. Там ли сте? Трябва да имаме реформация, хора, не деформация. Искаме Бог да разчупи нещо в нас, да роди нещо в нас. Зачеване, всеки да каже зачеване, бременност. И така субстанцията, вие трябва да излезете и да намерите неща, които ще градят върху това, което вече сте получили. Отрежете старите неща. Това, което се е случвало до сега, това е история. Сега това, което е във вас, се нарича зачеване, бременност. Трябва да търсите какво е нужно сега. Градете по този начин. Градете върху това. И след известно време ще откриете, че всичко, което Бог е поставил във вас, започва да става реалност, започва да придобива субстанция. Бебето започва да рита. Започвате да чувствате коляното му, лакътя му. Започва да избутва от единия край на другия край. Вие се развълнувате и казвате: виж, тук е. Не, тук. Съпругът и съпругата, мъжът за първи път е толкова развълнуван. Единственото нещо, което той е знаел, е бу. Това, което той чува единствено, е само звукът на гладът, как къркори, но сега започва да вижда движенията. Това е удивително. Когато живот се оформя отвътре в нас, това е удивително. Започвате да виждате Бог да върши нещо удивително. Когато бебето започне да рита: благодаря ти, Исусе, това е, което имах в духът. Бебето подскача в утробата ви. Това ви вдъхновява. За пръв път започвате да виждате субстанция, която се оформя. Всяко нещо в жената се променя. Начинът, по който ходи, с възглавницата: ела бързо. Не мога. Бебето.
Вие се опитвате да отидете бързо на събранието, ходите бързо. Не можеш да си позволиш да ходиш бързо. Тя е още на първия етаж, и ти си вече на втория. Бебето. Изведнъж се връщаш и си мислиш: о, жена ми има бебе, трябва да се върна по-рано. Скъпа, оглеждаш се всяка стая, няма знак. След това отиваш в спалнята. Скъпа, добре ли си? Да, добре съм. Потрива очи. Колко е часа? Време за обяд. Потупва се. Потрива се. Не съм ти сготвила нищо. Ето ти обяда. Това е за обяда. Забрави за обяд. Тогава, ако си добър съпруг, ще кажеш: не се притеснявай, ще се оправя. Ти се лягай. Да, изморена съм. Отиди и си намери обяд. Връщаш се за вечеря, същото нещо. Всякакви неща се случват. Не съм виждал никога човек толкова афектиран, колкото жена, която има бебе. Походката й се променя, размера й се променя, гардероба й се променя, вкусовите й рецептори се променят, всичко се променя. Дори нещата, които харесвала преди, вече не й харесват. Но, скъпа, първо теб ти харесваше, нали ти купих това? Не ми харесва, махни го, моля те. Не мога да издържа на миризмата му. Бебе. Всичко е заради бебето. И изведнъж тя започва да затваря всички прозорци. И казваш: защо? Винаги ти е харесвало това, което готвиш, да го усещаш, да го миришеш, но сега вече не може. Поради бебето. Не мога. Чувствам го. Не мога. Защо? Бебе. Понякога ние сме зачели толкова неща в духа си, обаче отиваме и ядем същите боклуци. Не е време да се променим. Казах: време да се променим. Време да се променим това, което искаме. Да не искаме нищо, което да не пасва на това, което имаме сега. Нищо друго. Ето защо има някои конференции, на които няма да ходите вече. Има някои проповедници, които няма да слушате вече. Може да кажете: амин. Има някои проповедници, които аз вече не мога да чета, и някои книги, които не мога, и коментари, които не мога вече. Има някои изписания, които не чета вече, някои програми, които не гледам вече. Защо? Защото бебето ми, имам нещо вътре в мен, което расте вътре в мен. Не мога да си позволя бебето ми да бъде изложено на тези неща. То не работи на тази честота, то не скача пред това. Дори това е деструктивно за него, разрушително. Не мога да играя футбол или хокей, понеже бебето ми е там. Има някои неща, които съм харесвал преди, вече не мога да ги харесвам, понеже това е унищожително за бебето ми. С мен ли сте? Започвате да избирате цикълът от приятелят си, кръга от приятелят си, местата, които ходите. Защо? Защото честотата ви се е променила. Осъзнавате ли това? Когато пастора започне да озрява и честотата му се променя на ново ниво, на църковните членове им е трудно да се свържат с него, понеже те не са се променили. Ето защо аз казвам на пастори, които идват в училището: не е важно само ти да заработиш на тази честота и да се докоснеш до нещо, а хората ти да чувстват: хей, той се е променил. Вече не разбираме какво казват. Това, което ние казваме, той не разбира, понеже ние говорим на АМ, той на FM. Вие трябва да се върнете и да изкарате АМ-то от тяхния дух, да вкарате FM-то, и тогава те ще кажат: вау! Иначе ще си мислят: какво става тук? Два различни звука. Няма да има отклик. Затова трябва да обучим лидерите си в това, което имаме. Много опасно нещо за пасторите е, ако прихванат само те нещата, понеже ще открият, че ако събранието им не се промени, тогава те ще се променят, ще се върнат в старото. И така, какво трябва да стане? Всяко добро нещо ще го изхвърлят и ще се върнат както са били преди.
ще изгубят. И така цялото обучение, което сме поставили във вас, няма да има никакъв смисъл, ако не можете да промените хората, като се върнете. Ще се върнете към старото. Ще искате да се върнете към това, което е в дома. Ето защо трябва да изкарате ключовите си лидери. Не знам дали моите ключови лидери ще искат да дойдат. Не знам защо си ги нарекал ключови лидери тогава. Ако не можеш да им кажеш ти и ти, подгответе се да дойдете за 2 седмици. Да се обучите и да се върнете. Ако нямате право да кажете по този начин, не знам защо ги наричате ключови лидери. Те са ключови такива, които правят проблеми. Ключови лидери означава, че може да им казвате какво да правят. Вие сте главата на дома. Ти тръгваш, 5 от вас заминавате, за да изкарате този курс. Не съм сигурен. Трябва да ги оставят те да решат, ако искат и да се молят за това. Това е самоубийствено, ако ти си лидер. Ако ти си лидер и им кажеш, ти трябва да им кажеш, това е пътя, ходете в него. Но ние сме толкова дипломатични. Ето тук една формичка за училището за пророците. Моли се и виж какво Бог ще ти каже. Кой е главата на дома? Ти си главата на дома. Ти не питаш децата си, какво искаш да закусаш? Шоколад! Добре, всички да имат шоколад. Сладолед! Добре, обаче по този начин след известно време зъбите им ще изглеждат като сталактити и сталагмити. Това ще бъде отражение на твоето родителство. Това ще е отражение на твоето родителство. Не можеш да обвиняваш тях, понеже децата не знаят какво да изберат. Те не знаят какво е здравословна храна. За тях сладолед, шоколад, всичко това е храна. Но ние трябва да им даваме. Това звучи ли ви смислено? Ето защо всички лидери трябва да дойдат. Затова писанието се казва. Вижте в 9 стих отново. Писанието е удивително как Павел написва това нещо на църквата. Казва се с устата, уста, сърце, Ако изповядаш с устата си, че Исус е Господ и повярваш със сърцето си, че Бог е възкресил от мъртвите, ще се спасиш. Трябва да помним, с устата си ние създаваме атмосфера и Святия Дух говори в сърцето ни. И сега в 10 стих, със сърцето човек вярва. Къде е бебето сега? То е вътре в нас. Къде е зачеването? Къде се е случило то? Вътре във вас. Така че със сърцето си вие вярвате. И се оправдава. Правда. Всеки да каже правда. Какво се случва? Правдата означава правилно стоене с Бог, правилно стоене във вас, правилно стоене пред Бог, правилно стоене във вас, правилно стоене в обстоятелствата и правилно стоене пред хората. Това е правдата. Праведно стоене пред Бог, праведно стоене във вас, праведно стоене пред обстоятелствата и правилно стоене пред дявола, правилно стоене пред хората. Вие сте в правилната позиция. Всеки да каже позиция. Запишете си това и ще отидем малко по-нататък. Свършихте ли? Правилно стоене с Бог, с вас, пред дявола, пред хората, пред обстоятелствата. Добре, нека да продължим. Ето какво се случва. Когато съпругът и съпругата се съберат, след брака и те имат дете, жената е зачела, какво ще се случи с съпруга и с съпругата. Те ще станат баща и майка. Тяхният статут в обществото се променя. Позицията им в обществото се променя. Това звучи ли ви смислено? Резултата е правилно стоене, различен тип позиция. Вече те не са просто съпруг и съпруга, те са баща и майка. Майка и баща. Поради тази причина, начинът по който обществото ги гледа е с друг статут. Поради зачеването, поради бебето. Бебето ви носи нов статут в живота. Удивително е, нали? Носи ви нов статут. И така какво се случва?
Вижте тук. Всеки да погледне тук. Това е проблем. И това е проблем само защото аз съм под него. Но ако не мога да преодолея този проблем, то е защото той е над главата ми. Единственият начин, по който мога да се справя с това, е когато позицията ми се промени. Ако не съм отдолу, а отгоре му. А единственият начин да застана над проблема е когато Бог изпрати Словото си в сърцето ми и това Слово е заченато в сърцето му и то сформира субстанция в мен. Тогава със сърцето си аз ще вярвам и резултата ще бъде правилно стоене. Така че когато Словото е дошло, аз ще бъда в правилна позиция спрямо проблема и ще мога да изговоря на планината и тя ще бъде премахната. Ако аз съм отдолу и какво ще се случи, ако аз говоря на планината и тя ще колапсира върху мен? Единственият начин ние да можем да преодолеем проблема е когато Бог ни даде Слово. Понеже без Слово нищо не може да се случи. Без Слово няма изцеление. Исус изцери болните чрез Словото. Той изпрати Словото си и ги изцери. Чрез Словото си той гони демони. Чрез Словото той смъмри бурята. Чрез Словото той възкреси Лазар. Без Словото нищо не може да стане. Не може да се справите с обстоятелствата само като се молите. Помня как бях в една църква и казах, когато аз имам проблем, не се моля. Трябваше да видите очите им и си мислеха, какво? Какво е молитвата? Ако няма съдържание от Словото, това ще бъдат просто повтаряне на определени думи, които няма да доведе до никакви резултати. Ако Бог не ти каже нещо, ти не можеш да се молиш акуратно. Вярата се базира на Неговото Слово. Без Слово няма вяра. Не може да кажеш, имам вяра. Имам вяра, ако Бог не ти е говорил. Ако Бог ти е говорил, тогава имаш Слово. И ако имаш Слово, тогава можеш да поставиш вяра върху това Слово. Но ако няма Слово, ти не можеш да имаш вяра, ти имаш просто някаква презумпция, някакво... Надяваш се, някаква надежда, че нещата ще се оправят. Някакво предположение. Но когато аз имам Слово, тогава ще имам и вяра. Ако нямаш Слово, ти само си мечтаеш. Вярвам, че Бог ще ми даде кола. Казал ли ти го е? Не, просто вярвам. Ще откриеш, че ако това, което Бог може да иска да ти даде нещо друго. Той може да иска да ти даде самолет, обаче ти все още се придържаш към колата. Ще бъдеш удивен. Някога нашата собствена глупост може да унищожи Божите благословения към нас. Вярвам, че Бог иска да имам голяма църква. Може би ще си по-щастлив, ако имаш 300 човека църква и имаш още 200 църкви по света, обаче ти искаш 2000 човека или 5000 човека. Не, аз вярвам, че ще имам 5000 човека. Не бъди глупав, говори с него. Той е твоят шеф. Той знае какво иска от теб. Той има работната ти характеристика. Може би трябва да имаш 300 човека църква и още 300 църкви по света. Това е по-добре, отколко да имаш 5000 човека църква и да нямаш къде да отидеш другаде. Но ние избираме много пъти, понеже казваме вярваме. Вярваме. Но нашата вяра е в нашия капацитет понякога и в това, което искаме. Не можем да имаме такъв тип вяра. Със сърце човек вярва, но този тип вяра няма нищо общо с това, което ти искаш, а то е на базата на Словото. Така че когато хората ме питат, вярваш ли, че ще имаш голяма църква? Аз казвам не. Защо? Имаш чудесно служение. Не, аз искам само 500 човека, така че това е Бог, което ми е казал. Но Той ми е казал, че ще ми даде нации по целия свят. Така че аз не съм тук, за да се градя мега църква. Не. Не градя мега църква. Ако получа 500 човека, всички други ще ги изгоня. Ще ги изпратя по нациите. Ти вземи лодка, отивай нататъка. Аз искам 500. Мога да се справя с 500 и това е което искам. Ще обърна това място на обучителен център. Ако са 600, 100 ще ги изпратя. Колкото повече идват останалите тук вън, понеже имам само 500 места. Ти в Тамбукту, ти в Куба, вън, Русия, Сибир. На теб не те харесвам, Монголия. Аз не се страхувам от мега църквите. За мен Божия дух е ясно ми е проговорил и това, което Бог ми е казал е да съградя шатър за него. Соломон ще гради храма. Така че аз няма да се пренасилвам.
Това е, което Бог ми е казал. Ти трябва да бъдеш като Давид. Построй ми шатър, аз ще бъда доволен. Ще изпълниш призива си. Соломоновците ще строят големи храмове. Твоите синове ще градят храмове. Не се опитвай да се пренасилваш, понеже няма да успееш. Построй ми шатра. Давид имаше пари да построи каквото иска, но Бог му каза: не ти, синовете ти. Ти бъди щастлив с шатъра, аз съм щастлив. Ти бъди щастлив. Не е лесно да бъдеш доволен, когато имаш силата да направиш нещо повече. Ще се бориш, за да се докажеш. Не, бъди доволен от това, което имаш, като Давид. Понякога виждаме мега църквите на хората и казваме: и ние искаме да бъдем мега, но ние не искаме да бъдем такива. Трябва да бъдем угодни в Неговите очи. Ако Бог иска да построиш мега църква, построя. Ако Бог не иска да построиш мега църква, или пък изобщо не иска да строиш църква, но да бъдеш с някой друг, тогава стой до този човек. Не отива да строиш твоя църква. Просто бори се с другия човек. Някои църкви изобщо не е трябвало да бъдат започнати. Някои са нелегални. Бог не ги е одобрил. Така че в крайна сметка те ще се самозатворят, понеже Бог не е в това. Амин. Затова е много важно ние да видим със сърце. Ние вярваме и това резултатът е правдата, правилно стоене. Така че аз вече съм в правилно стоене, мога да погледна проблема и да се справя с него. Как? С уста изповядваме и резултата е, сега да кажа резултат. Искаме ли резултати? Резултата е спасение. Какво правите? С сърцето си вярвате и сега имате нова позиция. Правилно ли е това? Така че сега с устата си, какво правите? Започвате да говорите на тази планина. И какво ще се случи на тази планина? Тя ще се премахне. Резултатът ще е спасение. Всяко нещо, което се отнася, Бог да ви го даде. Спасение ще дойде чрез силата на устата ви. Когато започнете да го изговаряте, когато започнете да го декларирате, резултата ще бъде спасение. Амин? Освобождение ще бъде пробив резултата. Резултата ще бъде освобождаване на това, което Бог има за вас. Кажете уста, сърце. Сърце, уста. Първията изповед е лична, втората е определено публична. Амин. Първата е лична, понеже ние произвеждаме вяра, създаваме система в нас, създаваме динамика вътре в нас. Това звучи ли ви смислено? Така че когато видите проблема, втората изповед, аз изповядвам с устата си и резултата е спасение. Първата изповед беше за да позволим на себе си да влезем в процеса на спасение. Всеки да каже, първият процес е за да ни вкара в спасение. Вторият процес е за да освободи спасение. За да бъдете спасени. Това е първият. След това, резултата е спасение. Освобождаване на спасение. След като вие сте влязли в процеса, вие може да доведете и други в него. Това звучи ли ви смислено? Искрено вярваме, че Бог ви е докоснал и променил чрез посланието, което чухте. Бъдете благословени!